Всеки от нас има мечти. Всеки от нас е имал моменти, в които е гледал към звездите и си е представил какво би било, ако сбъдне най-съкровените си желания. Но защо толкова малко хора постигат мечтите си? Какво отличава тези, които превръщат фантазиите си в реалност, от тези, които оставят мечтите си да избледнеят? Отговорът е силното намерение. Мечтите сами по себе си са прекрасни. Те ни вдъхновяват, дават ни надежда и ни подтикват да мислим за по-добро бъдеще. Но само мечтите не са достатъчни. Те са първата стъпка, но за да станат реалност, трябва да имаш ясно намерение и непоколебима решимост да ги осъществиш. Силното намерение е нещо повече от желание. Това е ангажимент. Това е дълбоката вътрешна увереност, че ще направиш всичко необходимо, за да сбъднеш своята мечта. Това е обещание, което даваш на себе си, че няма да се откажеш, дори когато пътят стане труден. Помисли за всички велики открития, изобретения и успехи в историята. В основата на всяко от тях е имало човек с силно намерение. Човек, който е бил толкова решен да успее, че нищо не е могло да го спре. Не провалите, не отхвърлянията, не трудностите. Затвори очи за момент и си представи своята мечта. Виж я в детайли. Почувствай радостта, която ще изпиташ, когато тя стане реалност. А сега си представи какво си готов да направиш, за да я постигнеш. Колко силно искаш тази мечта да се сбъдне? Готов ли си да дадеш всичко от себе си? Силното намерение изисква действие. Не просто да говориш за мечтите си, а да действаш. Да се събудиш всяка сутрин с ясна цел и да правиш поне една стъпка напред, независимо колко малка е тя. Да се бориш за мечтата си, дори когато е трудно, дори когато изглежда невъзможно. Защото всяка крачка напред те приближава към целта. Може би ще има дни, в които ще се чувстваш обезкуражен. Може би ще има моменти, в които ще се питаш дали всичките ти усилия си заслужават. Но запомни, най-големите постижения изискват най-големите жертви. И силното намерение е това, което ще те държи на пътя, когато всичко друго те подтиква да се откажеш. Не чакай перфектния момент. Не чакай удобния случай. Започни сега. Действай с намерението, че ще успееш. И знай, че дори ако пътят е дълъг и труден, резултатът ще си струва. Защото няма нищо по-сладко от успеха, който си постигнал с пот на челото и огън в сърцето. Тайната на сбъднатите мечти е проста. Силно намерение, подкрепено от смели действия. Време е да превърнеш своите мечти в реалност. Ти имаш силата. Действай сега и не спирай, докато не постигнеш всичко, което си представил.